Здравейте! В предходното видео ви обещах, че ще направя ново, което ще ви покажа какво съм нарисувала върху продуктите, предоставени ми от Тиера Верде. Е, вече съм готова да ви покажа какво сътворих. Това е техният несисер, който изрисувах с тези кактуси. Те са правени с шаблон. В другата ми ръка е една потвързия за книга. Върху нея съм приложила една техника с отпечатване на листа. Същата техника съм приложила и върху най-голямата им торба за пазар. Много е красива, на мен много ми харесва. В момента съм си сложила малко лук в нея. И последният продукт е средната ми торба за пазар, върху която съм направила тези форални мотиви. Това са цветове на копър, в нея в момента има ядки. Много са хубави продуктите, много съм доволна, ползвам си ги, много са красиви. Надявам се и на вас да ви харесват и ще се видим до вечера на работилницата. Чао!